Ай направи го това да е. Не всички имат мисия като тебе. Ай направи го пак да е. Това отдолу ме е копчето. Няма да го направя. Я чакай. Айде. Ето това съм запал. Е отдолу е. А? Докато го направи. Значи той това е вариант. Не е сложено. Не, тут аз нямам връзка между... Не, аз има такова. Не знам. Имам, но това не е от тях. И онова само се тя говори. Ние чуваме всички. Премести Е камера. отдолу е копчето, обаче не знам каква е връзка само с телефона, когато ми е. Аре бе, Йоана, направи го. Според мен няма грам връзка. Искам да кажа нещо. Какво направи? Кой е това? Не знае. Йоан не знае. Освен ако на вибрация бъде сега. Така ли, верно? Казаха ти мите среден свет. Стилизиран среден свет. Да, бе, отдолу е това. Еми като не иска да го направи, трябва да спра филма.